виждали хора. Нали по-рано правихме? Не сме се виждали като играем на белия човек по-точно. Да, и много преди не сме се виждали. Дали преди малко направихме клип. Идай към шопа. Знам, не сме се виждали с хората от 2024. Христо, чакай. Христо, намерих ти туалетната! Идвам към клупа. Дай. Намерих ти, твоята любима туалетна с цветенцето. Верно? Да. Айде, моята любима. Христо ще се ожени за туалетната. Да, ама Гого, Да. кога е офинерче? Не знам. Добре, в шопа ли сте? Не идвам към шопа. Аз съм до него. Али пак да направим на планината. Обърни се ето ти. Ари пак в планината. Ма къде ми е туалетната? Искам си. Ела в планината. Че па чак до там ли си ходил, бе? Да, нали там си правихме къщата. Да, бе, верно. Идваха там. Да, и ни отрушиха. Защото папа. Да. И после аз се направих правец сървър. Да, но той иска Robux. Не иска. Ето. Ето я. Не си направи котъл. Я виж? Да. Добре. Кой им? Ще правя сандвич. Ама си направим го сега, че съм гладен много. Христо, я виж? Какво? Туалетната. Красивата ви. Ама ние нямаме дъски. Аз ще ходя да вземам дъски. Помниш, когато имаш идеята? Да, и аз летях тук. Да, и вземаше дъски. Ама то няма дъски всички. Ар да крадем. Откъде? От голямата къща. Не ти кради. Ще правя. Или то, брат, тук са не взели. Аз ще открадна. Махай се, бе! Христо, откраднах дъска! Не знам Google, но играта бъгна. Как бе? Не. Виж, откраднах дъска. Къде, бе? Ето аз идвам с дъска. Чакай, аз направя това за място, помниш ли? Ще напиша баба Пепи. Крий. Виж, че съм тук. Виж, като мрънем, ето тук баба Пепи. Да, верно, чакай, аз да се сложа. След тук малко направих и това. Чакай. И тук виж, като идват зомбитата и тук може да се качваме. Какви зомбите, бе? Не помниш, че има кървава луна и има зомбита. Да. Ние нямаме таван. Майде, че Елена беше... Опа. Аз па Елена. Криса. Се трия маяко. Нищо, то като те убият, пак се респалваш. Да.
Белият човек ме видя! Христо, белият човек ме видя! Чакай, къде шо? А! Аз умрях. Ти умря ли? Да. Добре. Поне си имаме такова. Уния е тука. Белия ли? Да, придели. Идвам. Ей, няма пипаш моят приятел. Аз умрех. Аз съм на планината. Аз хода. Аз към бабата. Чум към бабата. Той ни е изчупил дъската. Лайно. Лайно. Какво е това безобразие? Какво е това безобразие? Какво е това безобразие, Лайно? Майка ти е мъж. И аз вчера като играх с Теодор и те виках. Ти го научи от ония фризене? Физида. Да. И той знаеш какво каза? Какво? Физида на майка за да играе. Не, тя е инвалид. Той сам го каза. Той сам каза физида и на майка за да играе. Чакай да сложим мърдниса. Да сложим туалетната на сейф място. Мърдниса. Допълнителната ти виж, че гори, че ме запали хубавата. А! Аз ли стоя? О, Христо, чакай, пак ми звънят. Махай шлеме! Аре, не вискаме! Аз си пазя... Аз си взех туалетната да не че пипат. Гет, чакай. Напиши get out, защото на мен ми е заключен чата. Аре, get out от тука, бе! Аре, не бяхме тука! Аре, махай се! На трапници такива. Ще се обадя на МВР. Ама туалетната че. Ама нали там ще има материали? Ние се го бяхме построили. Той безплатен ли е? Да. И... Ни таман те... Ние да ме направим прогрес. Ми да, и сега, знаеш ко? Но ние сега не дойдеха и ни останаха всичко. Ми да! Ще убия жената! Айде, дикула. Да имаме жила. Добре? Шопа. Бета. Пуска. Да! Сега, нощ ли? Не, дене. По-убаво.
стигнем до шопа? Аз почти. Аз съм. Залязва слънце. Абе, Голо, помниш ли кога играхме с Рикардо? Да, помниш на дете скарах ти с Рикардо? Да. А с мене? С тебе сме се скарали. Помниш ли кога с тебе се скарахме за онац игра за паркуровете? Да, а помниш ли, като ми се разсърди, като иска да те базикна да влезе в тая? Ама Христото няма материали тука. Не знам. Яла в планината? Чакай малко. Чакай малко. И в планината няма материали. И в планината няма материали. Ще живеем в тази къщичка. Да. На най-горния етаж ли? Да. Чакай. Вида. Нали? Това е много тъмно, бе. Ти къде си? На тавана. Чакай. Аз не мога да ида. Я погледни нагоре. Погледни нагоре. Майка му оплаши. Аре в мазата. Добре. Аре по-добре не отгоре, защото човека може да дойде. Чакай. Къде си? На най-горе. Ето. Ела. И на тук. Знаеш, че не може да... През нощта не може да бъдеш в шопа. Не знам. Аз съм тук на тавана и няма да мърдам. Знаеш, че белият човек може да чупи къщи... Да чупи такова. Например, от тая къща. А ти знаеш ли, че може да се катери? Да, знам. То скинът не е такъв. Искаш ли да играем 5 левел 6? Да. Или левел 8, левел 8. Не, 5 левел 6. Не, искаш ли 5 левел 8? Има такъв левел. Не, искаш ли 5 скул? Помниш ли, какво правихме в сейв зоната? Да. Помниш ли, когато бех с Делта? Айде да завършим. Добре. Добре. Добре, айде. Ще един път аз играх и с тебе на 5 скул и знаеш какво стана? Видях мой клонинг от телефона.
Баница. Ти нали така с баничката, бе? Да. Аз днеска за закуска ядох баница. Гол, къде си? Чай чутка търся, но... Ма всички са бейкани, аз не знам кой си ти. Ето ме, ето ме. Виж кофе. Колешка. Идай! Не, това да... Не! А така. Тикат Рикардо. Влез! Влизай! Айде, бе. Сега мета. Влез! Гого! Гого, излез! Влез! Да! Да. Дето небето посред. Христо, помниш ли как играхме на 99? О, да, бе, човек, няма направо. Объркахме като стинаха с родена. Помниш ли? Тарарара. Скип. Чакай. Няма да взема кия. Малко го опенетнах. О, бой с майка ти. Гого? Да, Яела? да. Да, виж. Де се изгоника? И така.